Папата случая не застана на страната на, на Путин. Никакъв случай. Както и ние, не мож, никой не може да застане. Не. Но случая той застана нещо много мъдро, което не може християни да няма тази позиция. позицията. кое е по-важно? Нацията, народа и бъдещето на един народ. Тия живи хора, съдби, стотиците хиляди убивани, осъкатяни. От двете страни, но аз говоря специално за Украина, той беше апела му към украинците. Това е по-важно? Да съхранят живота на собствените си деца, на собствения си народ? Затова аз бих казал, че това е точно момента за търсене на преговорите, точно защото, вероятно, ако украинската армия печелише в някакви малки територии, дето се хваляха с едни офанзиви, ще излезе, че той е спасява Путин от а, случай е обратното. Нещата не вървят добре и това са трагедии за целия украински народ. Няма да коментираме това разните други, които вадят кестените с чужди ръце и за тях е изгодно просто да умълмощават Путин и тая война, която се води с цената на украинска кръв. Но а, мисълта ми е друго, че папата абсолютно разумно подхожда. Кое е по-важното? Тук не говорим само за справедливост, защото то така, ако съдиме двете национални катастрофи на българската нация, ми ние тогава е трябвало да се бием до последен човек, да не говорим Балканска война, след това Първа световна война, ние губиме изконно наши територии с наши населения. Македония, Беломорска Тракия, Точно. Добруджа, западните покрайнини. Ами доведе, да е. Това са огромни територии с българско население, което Знаем каква трагедия на то изгонено, знаем, когато трябва наистина като преселение, преселници да се върнат като бегалци от тия жестоки драми, жестоко преследване в тези територии, а другото местно население, което е претопено и буквално смачкано като идентичност, като самосъзнание българско. Добре, ли, да, ние тогава трябва да сме борим до последния човек. Не е трябва да имаме преговори. Так това ли излиза? Нали, до, до къде е оцеляването? Това, това, това иска да представят. Нали, в края на която се бори до последния украинец. Нещо, което се е Абсолютно безумие. абсолютно безумие. и, за затова е, папата абсолютно добре да разсъждава. Да не говорим, че дори за това Третата да световна война ли ще направим? И ще положим тук ракети в България. За, и за да направят и в другите там. За да направят противобаланса. Това е точно, толкова абсурдно да се каже, колкото е абсурдно, Путин, който заплашва целия свят, защото няма нужда от свят, който си я няма, и заплашва срезата на война. Точно, точно, толкова налудно и абсурдно е едното, и другото твърдение. Да, и, и това е самото, между другото. И мен ме е сам, че християни вземат някакви такива позиции. Па, па, да, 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 Воена воен и... на, на да, Украина, абсолютно. слава на Украина. Путин, те казват, че убият. Казват, че. Но и всичките тия неща, а не мислите и за тия, които са жертва на тая война, тия хора не си дават сметка, че след като конфликта свърши, а той ще свърши пак по някакви споразумения, защото това е война с ядрена сила. Това е безумно да искаш победа на Украина. Такава не може да има. Не за, не за друго. Дори на, на фронтовата ни не случат неща, ще стане ядене на война. Точно защото като не, го дай знаят Путин... Боже. Не дай не, Боже! Не дай Боже! Точно защото го знаят Путин, а и не само Путин, той има там много по-тежки хардлайнери. Можеш ли такова безумие ти да... И ние сме точно на част от всичкото това. И ние нямаме армия, която да се противопоставя, но сме територия, която... Не дай Боже да бъде въвлечена като клацдарен за такава война. Това е ужасно. Това е трагично. И папата всъщност казва единственото разумно. И даже малко ми е мъчно, че веднага под всякакъв натиск неолиберален в медиите, западни, европейски, българи, Нали, навсякъде. И украинците никакто както реагираха, имам пред за тяхното сегашно правителството на Зеленски. Малко завиха, омекотиха точно какво искал да каже, така омекотяваха. Аз бих казал, че трябва още повече да застане това. Да, в името на украинския народ, с бъдещето на Украина, много човешки животи, милиони Украина човешки Украина може животи. и без Крим. Тя е била без Крим, не е някаква територия, която е свещена за украинската държавност. Тя е огромна територия. Територията на Украина е огромна. Но за да просъществува, трябва да оцелее народа. И между това, аз никога не съм особено питаял привързаност към неговите тези, защото той наистина е популист, точно както казахме, че има такива негови залитания, говоря за Папа Франциск, където и безумие там минето на краката на затворниците. Това е имитация на Христос, защото Христос когато уми нозете на своите апостоли. Това не е просто знак само на смирение. Казвам, има го този момент, но той е по-скоро в контекста на неговите думи. Когато Петър отказва да му измие нозете, той му казва, ако не ти ги измия, нямаш дял с мене. Говорим е за мистерии на традиция, което е свързана с ход към определена позиция, т.е. не на кой да е Христос изминозете. И той показа, че дойде да служи, за да ги научи те да служат, но и за да ги прати като служители, представляващи Него, за да имат дял в Него и Неговото пратеничество. Това е една мистерия, тайнство Христово. Докато е много смешно там, щяло на щя, даже безбойници или нали, това са затворници, да, Имаше преди време такива негови изхвърленици, популистки, някакъв точно. Хуманизъм светски. Така че аз никога не съм одобрявал това му популизъм, но случая той за е, за първи път е на позиция, въпреки че го направи много мекошаво някакси така место: да, заболели место да. да стане съвсем ясно по въпроса, но това е, бих казал добър пример за а, геополитиката, която напротив гласът на Божите хора, трябва да се чуе на тия, които наистина вярват в това, че представляват и действително като представителство на земни места на Божественото намерение.